Българска гърче селян, сътворено от умни, храбри и достойни люди. Гърче, дарено от природата, скътено се Балкана, с горките му върхове и закътените долини. И така, от древни времена до днес, те са свързани в хармонична прегръдка, която носи на древен си сила и съкрива. Началото е на драките. Останки от светилища и надгробни могили ни водят към местата на техните поселения. Прохода от Ройната Вилимите, спътя от Висната Патера до Обуста Траяна, величен Верейският дом. И обрах, и изговориха
Боже мили, Боже драги, смири се над нази. Достави кой как зъвене, че стари, дъга си. Thank you.
което е най-мило и сигурно на този свят. Юношите. Учителите държат бъдещето на народа в ръцете си. Това казва Бяло Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.